Добро утро, майсторе! Кюрчо, как ме стресна. Аз не съм като тебе тук само да се ве, аз съм тук работа да върша. Аре, няма ли да почваме вече? Ти много отворен за зебе. Верно, че си синчето на Суля, ама чак толкова. Много поздрави имаш и от него. И ти му прети много поздрави от мене. Това конче няма ли нещо да го развеждаме, защото вече живота му минава? Добре. Абе, Кирчо, ти какъв искаш да станеш като пораснеш, бе? Аз вече съм пораснал мамак, бе! Абе, говоря ти като занаят, бе, какво мислиш да правиш? Аз искам да стана авджия. Корич, какво искаш да станеш? Авджия демек, бе! Аха. Да. Абе, ти нормален ли си, бе, Кирчо? Как ловджия, бе? Аз тук ги гледам животните, добитък да правят, пък ти ще ходиш ги трепиш. Това нормално ли е, бе? Майсторе, ама ако кажеш на баща ми, че не сме работили, не сме пачкали заедно, той ще ме приви. Аре да почваме. Добре. Айде от мен да мине, ще бачкаме. Айде. Не, стига. Още си чирак. Не мога да ходиш да бараш коня. Иначе... Това е майсторска работа. За мастър като мене. Айде, аз съм голям човек, вече ще се науча, айде! Добре, айде. Чакай малко. Хора, какво правите там, бе? Как сте, бе? Какво става, бе, Каравет? Кърчо, здрасти. Генко виж тук на вестника? Я, козата Рада родила 9 козлета. Аз се познав тази коза, бе! Аре! Я. Нормални ли сте, бе? Кой вика ти така ще оплашиш коня, бе? Каравет, ти какво правиш тук? И как е, майсторе, долу да ти покажа, че си във вестника, бе? Я гледай. Моля, кока? Пишат за тебе. Го, майсторе. Мастор Пандо! Мастор Пандо? Мастора на десетилетието? Не Рома има вестника, бе. Как е, майсторе, всички пишат за тебе, бе? Гравец, дразниш ме вече. Кой е, майсторе? Абе, дразниш ме вече, мах се отка. Вземеш от това Добре. вестник и заминай. Давай. Сега, го разхождам ли кончето? Да го разхождам? О, бай, Иване, какво става? Коста е, гара. Къде е булка? Едно три в едно моля.
Кой си ти, бе? Аз съм Гарабет, интелигентен млад мъж, издокаран кът за сватба. Така де, тук съм да се срещна с мастор Пешко. Вие ли сте? Не съм. Дай да вляза вътре. Не мога да влизаш тук, бе. Само най-заможните могат да се доберат до мастор Пешко. Тебе като те гледам... Не, че нещо. Марконе! Тук е някакъв Гарабет дошъл да те търси. За кой си тук, бе? За кой си тук да питам? Искам да му разкажа една история. Дошъл за някаква важна заръка. Ай! Смийка, бе! Този Гарабет и какво го търси този мастор Пешко? Добре става, бе. Яла тук. О, масторе, съжалявам, не ви видях. Кажи сега, кой си ти и защо ме дириш? Аз съм Гарабет. Умен българин, много умен българин. Дай молица по същество. Добре. Дошъл съм тук да ти кажа, че не си най-добрия мастор. Боля, абе ти си дошъл тук да ми се подиграеш ли, е? Какво протягаш, бе? Това не е за те. Добре. Аз не се подигравам, просто бях отишъл на полето да видя един стар приятел Кирчо и видях във вестника, че пише за мастор Пандо. Какъвето мастор Пандо. Да не се мисли за нещо повече от мене. Слушай, аз съм най-великия мастор в историята на човечеството. Може и така да, ама за него пишеше във вестника. Пишеше мастор Пандо, мастора на десетилетието. Какво десетилетие, бе? Какви са тия глупости, бе? Какъв този Лохман мастор Пандо? Аз съм най-великия мастор. Може и така да е, ама съмнявам се, че за тебе някога е писано във вестника. Абе, това ли е майсторука, бе? Какво пише ли във вестника? Майсторука е важен. Не какво пише насам натам. Изчезва от тук, че ще обясня.
Ове, масторе, какво беше това сега? Тук кон решихме да разхождаме, той на подгони и после още няколко коня дойдоха, всичките на подгониха като бели кокошки. Ама какво те тук на подгониха и ти сега тук съм ме извикал тупка да ти копая. Тупки! Урем бе, Кириле! Урем бе! Няма ли да свършва този ден, бе, масторе, бе? Айде, ури и не са фланквай! Масторе, Кажи. продължаваме да орем. Ние ще стигнем до ядрото на земята, бе, масторе! Ти съвсем изперка, бе. Мълчи и копай! Ще кажа на баща ти, че не си работи. Масторе, ето, как да не работя, бе? Ще кажа, че се айде, бе, Ето. айде, бе! Оф! Кириле, значи си, Кириле. Цял ден бачкам, разбираш ли, изморен съм. И той всичкото, заради тебе. Зарад мене, аз какво съм виновен, бе, масторе? Не са офланквай, не са офланквай. Ти си най-виновен от всичките. Моля се, не са офланквай. Ще кажа на баща, че не си работил. Тотално вече... Мога под крушите. Оф, бе, масторе. Дай да купиш вестника, бе, дай да купиш вестника. Дай, че ми дотегна цял ден от тебе, бе. Гледай! Фестивала на ябълковата ракия, перлешката магнолия и едро диви щастливи кокошки. Този път ние в Перника в Каменар на 9 август ще се събират всички на панаира, Кирле. Киско става. Масторе, ти къде ме заведе, бе? Тук нищо няма. Виж, какво е това? Къде е панаира? Еми, Кирчо, в нашото село е тъй. Прави се панаир и накрая всичко се прецаква. Писна ми от той село. Искам да отида в града. Как в града, бе? То няма никой в града. Оле се, всички са тук в селото, бе. Няма никой в града. Как така никой да не е в града? Всички са в града. Моя най-добър приятел, Гарабец, в града отиде. Заедно с неговия мастор Пешко. Там са. Реших, отивам в града. Оле се, бе. Как така отивам, бе? Еми така, отиваме в града.
Кажи ми, Гошо. Да, ракията е в мазата. 100 пъти ти казах, че е в мазата, бе, човек. Как да ти я покажа, бе? Знаеш, че съм в града вече от 5 месеца. Сега обяснила, не мога да дойда да ти покажа на живо. Не разбираш. Не разбираш, не мога да разбера, бе. Айде, затварям, ще я намериш. Къде е долу в избата, ще я намериш. Айде. Жена, какво правиш, бе? Казах, аз вече съм в града от 5 месеца, зарязах, бе. Как няма да ме зарежа? Друг си, тук живота, тишина, ракийката. На душата ми е хубаво, че се отървах от тебе най-накрая. Ето е най-хубавото, бе, братче. Не мога, разбираш, не мога да си укрия душата. Няма да се върна при тебе. Как съм дошъл? Помниш го ни момче Кюрчо? То ме заведи в града, бе. Там искал да се учи то младо момче. Заведи ме. Сега съм тук с него. Айде, затварям сега, че работа ма чака на нас. Така ще се развивам. Ще ставам шофьор на автобус. Да. Добре, жена. Айде. Стига вика да храни лапитата и айде. Добро утро, масторе! Аз едно кафенце да се направя. Масторе, я гледайте какво става. Това тук е статия с приятели от Витис. Какво ти Витис, бе? Какво ти Витис? Как така не знаеш, бе, масторе? Това е Висшият институт за театрално изкуство. Че мен кума интересуват тези подали, бе. Будали! Я гледай тук дясно долу какво пише, а? Приетите кандидат-студенти са Салфетка Иванова, Сапунчо Георгиев, Пецо Смолата, Цецка Простира, да се познавам, Ананас Бухтичков и Кирчо Селен. Абе, ти клоун ще ставаш, бе? Абе, масторе, много си прост, бе. Актьор ще ставам, актьор. Ти за какви клоуни ми говориш, бе? Аз ще отида, ще работя като актьор, а ти тук ми стой и бездействай. Абе, къде ще действаш, бе? Яма виж мене, бе. Аз съм трудя по цял ден като мечка стървница. А наши? Актьор ще ми става. Ужас. Ей, дано те види Суля, синчето му, има много да те мъзи. О, завиждай колкото си искаш. Ти не можеш да станеш това и никога няма да станеш това. Добре. Ще види той, ще види. Ще си намери работа аз. Ще си намери работа. Как ме обижда, няма да остава синчето на Суля, което съм го учил. Аз се намайсторувах как да ме обижда по толкова грозен и унизителен начин. Абе, приятел, той е грозно, де го взе? Откъщи съм си го взел, бе? Откъщи? Абе, няма такива приказки, ние те видяхме как го взимаш от стенда на оная, дъртата. Няма да такова нещо. А вас? Кого интересува тази работа, бе? Сержант Атанасов, от спасителните войски на Източна Румелия. Сержант Митов. Възкипи на доброто. Нещо ще ми направи сега, нали? Съжалявате, но заради едно шибано грозде ще трябва да покарате една нощ в ареста.
Добре, нека започнем от начало. Аз съм един... Виж, приятел, не ме интересува. В момента преживявам жестоко, спасяващ англокорничен катарзис. Не мога да се занимавам с теб. Ти си ми най-малкият проблем в момента. Извиняй, не искам да съм груб. Поне ми кажи какво става. Има много нахманизлихчета става живи, бе. Едно момче, преди много време, 5 месеца, за мен е много, домъкна ма в града. Тук Кирчо се казва, аз му бях мастор на него. Учи го на занаята. Синчето на Суля с паричките дойде в града, помъкна ма и мене. Обаче, гледаш какво става. Не мога да се впиша в града. Не мога, бе. И какъв е проблемът? Проблемът е, че той е млад, красив и хубав. А аз съм грозен, черен мангал. Значи, вие имате един тежък случай, в който вие прескачате вашите природни граници и се застъпвате над нормалното ви положение. Момче, говори по-така с прости думи, не мога да разбера, бе. Ще ти го кажа с прости и разбираеми думи. Можеш да излезнеш от селото, но селото не може да излезне от теб. Как си, конче? Аз си имам име, бе, Тапак. Добре, бе. Как беше? Алфредо. Да, бе, Алфредо. Абе, чакай малко, бе. Как български конче се казва Алфредо, бе? Алфредо е другояче име, бе. Звучи ми американско. А в тебе американско нема. Значи, че си чист български кон, тъй, че няма да се казваш тъй. Абе, аз съм стара ракия вече. А ти как реши да се върнеш от града? Как? Не се вписах. Това е. Разбрах. Можеш да избягаш от селото, но не селото от теб. Абе, какви са тия мисли вече, бе? Не знам за кой път ми ги казва днес. Но за тип не вярвах, че ще устарееш, бе. Мислех, че си пукнал. Ех, да те ибал коня, яко животно излезе, бе. Яко съм, а на мен ме остави. Казах ти, ракия съм вече. Иди си при твоите приятели. Ама те всичките са в града. Аха, така ли? Я се обърни. Я не знам какво е правил мастора в града, обаче тук той е човек. А по-хубаво от това да си човек нема. Земята е малка, човеците са много. Има и зли, и добри, и кадняри, и комари, и бълхи, и вируси, и мечки, и говеда, обаче все пак той е човек. Я не успях да вляза в академията, ама здраве да е. На селото си е най-добре. Нищо, че тук мастора все пак си взема решенията. Важното е, че е истински човек. Ей, минава си времето, бе. Кой го е измислил той време? Аз съм прост човек и не знам. На село съм отгледан все пак. Интелигентен, ама на куково лято. Или кукава зима. Не зная. Що да зная? Зная, но едно зная. Масторът си е мастор.
тая титла не може да я притежава всеки. Но мастор Пандо, неговата титла служи така. На селото, само на селото, в града той е никой. Тук той е човек.